майко мила, като на креатива. Това и това го хвърля. Така. Опа. Не, брат, не можеш да знаеш. Но ясно, че можеш. А ти пи, ти пи, пи, пи. А ти пи, пи, пи. О, не, лагва. Добре, тук те репортира по-надалече, ама лаг, нищо не може да зареди. Интернетът ми трябваше ли сървър не мога да взема. Шънка зареди. На мен не могат да ми заредят чънковете, ползвам да бати. О. Не знам. Да, кой трябва да го оправиш. Ти как да стане да е кирчица? Много добре ме. Я дай и на мене един такъв ключ от тази кирка. Я дай на мен от тези пари. От ключовете. Бър. Да. Дай един ключ за хубави апгрейд. Тези кирката дебните. Как го купи тогава? Аха. Дай пари на бедните, бе. Я дай два плана, бе. Дай два. Нула. Ехе. Почти имам 1000 лева.
Добре. Той и аз мисля, че ще има да го събирам пари. Не знам. Слушай. Не, аз искам да го правя, ама на мен няма да стига. Значи, хора, събираме тубона и почваме апгрейда. Аз чакай, че се телепортирам на време. Се предпочитам, което не мога да се. Има много цветя. Аха, ето намерих. Зареди приячанка. Втория. Хора, това е зареди чанк симулатор. Зареди чанк симулатор. I guess. Гледайте какви това има да зареди. Хора, почваме да събираме каквото ни дойде и да го продаваме. Целта на този стрим е да стигнем до последния кредит и да дадем абсолютно всичко. Абсолютно cinema, I guess. Хора, чанковете не могат да заредят. Направо лошо става. Лошо, Гошо е лошо. Какво? Кое бе? Не бе, тук съм. Бъднало тя. И преди един час аз съм бил офлайн. Айде, 1000 лева. Първите 1000 лева, гай. Събираме кола, събираме и тая водама няма да качваме. Нищо. Не, толкова. Ти се оля, бе. Колко са брат, бе? Аз за целия ми стрим е да съберем абсолютно всичко от най-последния кредит в нашия сервер Sugar SMP. Ти какво правиш като survival? Не, аз говоря като survival поредица.
Хора, ако свършим твърде бързо с тая мисля за крейтовете, аз мисля да таковаме. Аз след крейтовете мисля да почна, може би с Roblox, честно казвам, или да почна да оцелявам. И, дами и госпожа, взехме си първи крейт и си взимаме една бърза кирка. Да, ама ти къш. Имаме логин, не. Не, аз само лепна. Логин не ме. Добре, имаме тая крайм пикац. Хора, време да копаем надолу, като не видели. Дай. Анджел Студио от Какво с какво? Аха, искаш да направим Майнкрафт пред, така ли да те разбера? Окей. Айрон. Желязо, хора, желязо. Още желязо. Дайте малко на бедните. Хора, ако не сте разбрали още, целта е да се развием само от кредитовете. Като най-добрата цел е да вземем най-добрия кредит, който има само два инструмента, де-факто втория най-добър, с брони, електри и всичко. Само от кредитове ще се развиваме. Хора, нека да видим какво ще изкараме от всичкото това. Добре, почти 1000 лева. Стабилно. Хора, стабилни почти 1000 лева веднага изкарани. Ние сега имаме 1000 бона. Събираме още сега, ще събираме по You just got scam or luck. What? Опа. Диаманти, хора, видяхте. Да. Ето, диаманти. Ама аз ги събирам, за да ги продавам, не за таковата. Не, аз няма да ги давам сега, имам само един със силката, че това е интересно. Лапис. Още диаманти. Хора. И какво правиш последно survival поредица? Хора, и аз не знам какво. Имам за сега 3 диаманта без люкса. То не е вярно обикновено май това, ама както и да е.
Да, хора, дайте да видим, ще продадем родите без диамантите, защото да видим колко струва ще даде нашия приятел. Добре, почти 2 бона. И купуваме още една част, която е патроните. Кирките и другите мисля да ги стъпкат. Направи си хоум, бе, направи си хоум. Не ти дава? Хора, имам чувството, че как се знае, че ще това? Ме си дадат, няма. Ще и на мен го даде. Как да даде? Как се наричаше това състезание, което събираш преди сърти от тези? Забравихме ме. Аба Кевин. Имам чувството, че правя Аба Кевин, хора неправилно. Ако стане това в нашия сервер, който може да го правим, ако искате да разберете, ударете камбанките и на двата канала, за да следите, защото един може да снима, друга пък да не може. И така. И аз ще снимам видеа и ще снимам сигурно, не знам. Какво ще правиш? Да. Да, ама той не ни чува, нито вижда. От всякъде. Сигурно гледа. Никой обаче не гледа моя стрим, така че... Аз съм... Единия съм аз, другия може да бъде. Я чакай малко. Що така лошо, бе? Хора, оправям сега малко по едни нещица, че съм силвате. Лайк. Окей, то как беше командата? Ето е. То пак. Да. О, диаманти. 4 са силката. Даже още диаманти. Колко даваш за 10 диаманта, защото ти май нямаш форчун? Даже още диаманти имаме. Чакай да гледам, че... Добре съм.
Да, знам, че съм богат. Целта на стрима ще ги продадем за пари и защото това е нашия сървър, аз и още двама мои приятели. Тук имаме едни крейтове, които трябва за пари можем да купим ключове за тях и целта е да купим всичко от тук и от тук. Да, за сега е само с шардове, нашата валута в сървъра. Иначе с истински пари в нашия сайт ще може да се купува. Какво играе в Майнкрафт? В наш сървър би трябвало да го казах вече. Колко даваш за 18 диаманта, които са силката изкопани? Които не са силката, че изкопани, така че аз нямам повече на тия, ако имаш. Само ще ги изкопани. И 60. Чакай. Как се села в акшена, бе? Аха, то е такова. Ето. Чакай, разбрах. Чакай. За кого? Това на повече, бе. Какво искаш? Добре. Две хора. Оправихме до тук. 5К вече имаме. Можем да купим баккренки. Добре. Така. Трябва да почнем да купуваме танковете. Една каска. Пора вече този меч не ни трябва, хвърляме го. Чао. И ще седи там за винаги. Ох, майко мила. Когато се строител, брат, направо... Не. Аз съм в някакъв снежен парам, който е на мил с почти 20 хиляди. Брат, аз съм на... Я виж стрима ми и виж на какви координати съм. Лисици, вие умирате. Който обича лисици, сори.
Хора. Аз ще си гледам моя стрим от телефона, за да мога да следя чата. Аз имам само един екран, ама ми стига. За сега. Окей. Няма, нали знаеш, аз не го правя за парите или нещо. Аз просто сега... на мен за сега ми стига, то сега няма смисъл да харча за втори монитор. То моя монитор сега струваше само около 500-300. Я виж чата. Да. Give откъде ли ги е дел? Чакайте да гледаме на нашия приятел стримчето, да не пречи. Така. Никой не е умно. Просто паднах от високо. Не, стрима ми е, братът, да ме гледаш ти стрим. Я виж чата. Дадох в Travel Chamber. Аз нямам Silk Touch. Имам Silk Touch, ама... Нали, разбрам. Охо, Regeneration Potion си. Така. Почти 1000 получих от тези. По-богати. По-богатини. Тя спалнери, защо не се активирате? Тя спалнери ми е интересно, защо не се активирате. Уга-буга, активирай се. Така, трябва да унищожим тази чеймбера. Добре. Аз съм на минус почти 2. Значи вторите ми координати са почти минус 20, почти 19. Аз опирам Travel Chamber. По-да го няма, да знаеш, че съм бил така.
Той съм на survival. Това мисля да предам сега. Няма да има. Здравейте на всички, който сега се присъединява. Така, малко съм бавен да се получа. Така. Аре бе, ударете лайк бутона, какво чакате? Не, шегувам се, споко. Дъм. Охо, диаманти. Още 5. Ама няма да ти ги дам този път. Защо и тук удари инфлацията толкова много е? Ендърпелите са май по 300 едната. Болен ли си? Еми, тук инфлацията е по-голяма от обикновено. Ти вече 105 пъти увеличи. Не, ти решаваш обикновено колко да вдигаш, аз тук разраствам сървъра. Ого, диаманти. И то много. Осмичка. 8 диаманта. На едно място плюс. С 8 диаманта. Имам вече 14. Имам 14 диаманта. Хора. Имам 6 бона. Я виж. Време да се върнем. Окей. Даде. О. Добре, аз нищо не съм стърил. 8к. Хора, максваме го. Казвайте, максваме го. Мотушките и брагата. Айде, вече този крейт е готов. Слагаме тази врата, слагаме това. Време е за прайма да вземем... Да, трябва да вземем сега един кросбол и една елайтра. Прайм и лайтра. И като за финал, ти ще крейтовете, ама те май няма как да се вземат. Аха, значи викаш трябва да съберем от другите ключове, защото иначе викай. Или? Аз не знам. Мисля, че се максвах, само ще купя един път направо прайма, кросбол не ми трябва. Купувам един път прайма и другите пари ги дам. Ти на креатив си взел ключовете, то е ясно. Ама... give, нали, там командата, за да си дадеш ключове.
ultimamente todo mundo se vê, filha manca, a coluna tan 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 tan. Čak, ja кажете за сега да ви хареса иначе стрима. Те харесва ли ти иначе до сега? Аз в момента степ майнвам. Купая само надолу. Но колко ми дава? Чупим правила днес. Аз стигнах Бедрок. Време е да чупим Бедрок, дами и господа. Това не е якия стрим ever. Имаме логин. Ми изкликнах. Не знам. Не, тук. Окей. Охо, сериозно никъде. Това. О, лапис. Опреща. Десетка ударихме. Майко мила. Хора, виждате ли колко много, каква голяма пещера има с толкова много руди? Ехе. Хора, не ме е страх от лавата. Тя нищо не ме прави. Ама да угасим, що отрази. Така, така. Barista China Samba.
Да, ма не е фън, примерно да те ограбят. Играят примерно 3 дена и те грифят цялата серията и така. Да, в това е купито. Това е цукито. Yeah. Някой от вас ли гледа стрима ми? Окей. Окей. Някой друг. Родители опреш? Окей. Здрасти на този, който е в стрима. Напиши нещо в чата, ако искаш, ако можеш. За да можеш да пишеш, трябва да си сабскрайбър. Само да кажа. Много сме зле, много сме зле, много сме зле. Аз говоря при мен с пари. Време е да си купим хора. Тук сме твърде бедни. Един такъв. Ще си тъпкам такъв кредит, защото не, почето ми. Аз скоро мисля, че купихме всичко, ето можем да се намерим. Ще направим, ще си фармим друг път ключове, освен ако не го правят. Така че, мисля аз да контакта и да отиваме да играем в World. Така че, така. Така, ще върнем тук. Roblox. Хора, да играем Rebels. Level aquí. Така. Хора, гледам чата от телефона. Споделям ви тази екрана на Roblox Rivals. И да. Почваме да играем! Почваме да играем! Почваме да играем! Хив. Окей. Не знам дали разбрахте, тук има един от моите любими модове, който се на едно XP.
Сега в този гейм мод да обясня в този гейм мод сега, който ще играе, какво ще става. Значи, в този гейм мод на едно HP има само револвър и нож, който в ножа може да се дашваш и си на едно HP. И трябва да победиш като нормалната 5 рунда. Така че така, както видяхте, днеска аз с мой приятел направо ги късахме тук, не знаете какви яките удари биехме направо. Тъпави. Но както ги правиш стримовете един час? Така, правим ударите, разбираме вече къде Пепе ходи на крана. Пепе умира от мене, защото е слаб на играта. I guess, замръзва капацитета. И го убихме. Реагирам, давайте геймода. Сега нямам този геймод, после ще го направим в малко в някоя друга игра. Значи като стане петък, хора, аз няма да ходя на училище петък, събота, неделя, понеделник и вторника, така че мога да стримвам до 8:30. Няма. Хора, така че мога да стримам повече, веднага като стане петък, като се превера, почвам стрима, веднага като мога, почвам го, така че очаквайте много голям стрим. Construction! Абе, разкарай музиката, бе, умен. Ето, това направо не го видях. Малко съм кюрав, защото съм и тук на лицето. Аз съм кюрав на... разбирам, телефон. Телефон значи aim assist значи лоша. Какво? Да, и. Аз не съм. Опа, видяхте ли какъв трикшот врат направо? По-болен ли си? Моя шама няма да стане. Той бат му бием бати трикшотите на моя стрим. Бием. Аз ако можех да моля и да ми се съглася да не ходя, то направо щеше да е... И какви са те? Той е как много.
видяхте ли той клип на това беше много яко да беше. Това ставаше като за левел. Между другото, днес с моя приятел открутих мола, това ми е първото пейтуина оръжие, ама нали, като жълто, аз ги наричам пейтуина, защото обикновено попробвайте, ама както и да е. Аз така май не съм обяснил за що камерата ми е малко далена, както гледам при мене. Запил съм го въгъла на бюрото. Защото някъде я оставя и да не ми се вижда лицето. Измисли го, защото аз не мисля да правя фестивал. Мога да мръдна камерата и да направя това. Да покажа лека част от компютъра. Мъртви ли сме хора, мъртви ли сме? 109 лева. Той моят приятел малко ме кираше, ама както и да е. Добре. Майко, ще го кажа. Сега ще го убиваме ли, гайс? Да, бе. Добре, хора. Минус един човек сме, ама продължаваме да играем. Майко... О! Ало? Тъпо. Я да видим кой джойна. Иван ще джойна. Акаунт. Наталя. Защо не мога да се дъшвам? Така, стига. Мислех да го правя 5 на 0, ама той да е едината. Така че ще го направим 4 на 1. 4 на 1. Добре, явно го правим. Това беше, не знам как го оцелих, на моя екран оцелих стената и пак го оцелих. Ама както и да е. Мисля, че е време да отиваме в рандомика. Мисля да отида в събрака на футболна, не знам какво ще да е така. Та игра, такива си стейки бяха направили. Просто влизам, защото не знам която е игра да играем. Може да кажете в Roblox, която да игра да се играе. Така. Потъщко. Ще е това. Стани бе. Моя вот. Окей. Choosing clarity in Тъпо, ще да кажа друго, ама да си замълча. Сега трябва. Да. Добре, хора. Какъв е този часовник? Не!
Vabbè, mo adesso ne scorcerei. Overview in Celestial e niente, come dire, non trami. Tocco a Max P. Trami, tocco a Max P. Tylko po prostu termin. Jeszcze, gdzie masz te screeny? Ne. Mai come ho acceso i poniakuga nella prav, ale stečem. Ne. Ale moja spunjakuga nije to počeskače nam 3000 boka, no to jako biste rado českače na 3000. Така, Lemon Clever. We don't need anymore. We don't need anymore. Не, как успях да направя 60 и да го... Добре, няма да коментирам. No, I don't have fucking questions. Чакаме Гошо лошото да дойде с Селестила и да го шибне. И всеки е твърде проб. Не, тъпа. Ти Roblox ползва. Май той ползваше Roblox да се върне към базата. QN, QD, QB. Кон. Батко. Скучничка. Така че мога да играем Jump for Ben, като играх този днеска. Защото е на рандом. Така че да. Време да игра. Един ми да значи. Дай. Secret level. What? Добре. Включихме секретарията вече. Аз бях стигнала до тая ерия, която е Legendary, ама вече сме на секретарията. Ние скипнахме Mythic ерията, аз не знам. Буквално скипнахме Mythic ерията, което аз не коментирам. Не! Oh my god, no way! Oh my god, no way. Oh. I believe I can fly. Аз скачам като някакъв. We don't need anymore. Това ли ми е бълът? Не е бълът. We don't need it anymore. We don't need it anymore. Step chase, woman. Тя ги продавам моето тъпо инвентар. Няма и да смея да рибата. I want to sell my inventory. Сега ще събера много от секретите. Буквално Legendary, събрахме 1 милион. Трябваше да сме тук в Митика, които дават доста за тук. Но скипнахме и тук. Юбо! Чакай. Да не си локнат. Опа, няма бухалка, може да бие хората. Ще погледаш моята? Дали знам си изкащи с мейси. You said que hora no se da el tiempo, ¿ok? That's money from Insta. The cookie there. What's your name?
Буквално каза, че сервера Grief не може да си грифва, а то и после питах, ама то така няма да е забавно, като някой ти откъде, нали, грифне базата, която си играл примерно 3 дена и ти каза, да, същото. Нали, малко кукито ли купираш или си правиш същото? Е, колко да играш? В Sugar ли играш? Окей. Ами да. Първо мисля да си купихме си втори етаж. Ето, мисля да почна. Само съм да се спи, сега само да е като тестира. И да си погледнем парите. Гледате? Rare, Epic, Legendary, Mythic. Видях какао. Видях какао. Да. Не е пиянин. Добре. Ползваш. Не, аз просто правих крейт, брат, да оправям неща само с крейта. Нали, да събирам неща само в крейта. Я? Искам да видя. Чак, ликваме ли информацията на базата? Дайте. Я покажи къде е базата иначе. Закъснях, сори. Какво? Чак, какво почна? 1 милион! Едно кръстовче ми като ти ще гръмеш сервера. Последния път гръмна целия Дания. Всички, защото никой не се сетя да успее. Колко ми... Тайна база в тайната база, за да затвориш и да му вземеш нещата. Да, той май си го беше началото да увелича. Хора почва. Йо. Покажи, що гърмиш. Що гърмиш, бе? Ти ли опиваш или... Какво става? Я, чакайте да видим, че скажа чак. Защо гърмиш на братва и вилиджерите? Да не си God mode. Това ран големите понякога не атакуват. Така че ако не атакуват не. Окей. Хора, аз мисля това да е стрима, така че... Не, аз мисля... Добре.